Здравейте хора и добре дошли в Back to School Haul. Това са малка част от тетрадките, да знаете, но нека да продължаваме. Повечето неща сме си ги поръчали, но това е на сестра ми, тя си го отвори преди това. Ето го. Сега ще го отворя и отвътре да го видите. Ето го и отвътре, супер сладко, наистина. А това е моето, супер меко е, а ето го и отвътре, извинявам се за моята грешка. Извинете, малко ASMR, че направих. Но ето ги химикалките. Сега ще ги отворя и ще ви покажа една от тях. Ето една. Доста сладки и те. Ето я. Като тя е по-скоро като тънкописа с химикалка за по-красиво писане. Ето ги тези. Те са малко по-специални. По-специални, защото са на марка, иначе са най-обикновени химикалки с синьо писането. Ето ги тях, вадим една химикалка. Ето ги химикалките. Другото нещо, което са именно коректорите. Ето ги тях. Отвори ги и нека да ви покажа един от тях. Ето го. Следващото нещо е това лепило, сухо лепило, както видите, което става за технологии и подобни неща. Ето е тази лапа, която се пълни с вода, за да може да си освежаваш лицето, именно когато си станал или имаш някакво главоболие, зъбобол и така нататък. Това е перфектното нещо. Пълни се с вода отвътре и освежава. Ето. Не знам колко парите, но това е положението. Ето е долната част, която се пълни с вода, или по-скоро долната част сам. Ето е лапата и ето така от тук се пълни с вода. Ето е цялата лапа, която е доста така мека на напипване или по-скоро с гладко покритие. От тук се пълни с вода. Не знам дали видяхте, извинявам се. И това е много сладка лапа. Няма как и без коректори и то миришещи. Ето ги и тях, ще ви покажа един. Ето го и него. Много сладко, като мече. Не знам аз какво, просто има ушички. Ето го цялото е шарено и доста интересно. Тези страхотни тетрадки с 4 раздела, които са перфектни за математика. Ето розово, чакайте да ви разгърна. Ето розово. Ето и вътре зеленото едни и същи са, просто са различни цветове отвън. Ето и тези, които са по-малки, по-обикновени, 100 листа. Сега ще ви разгърна един от тях. Една от тях да си погледнете. Тетрадка като тетрадка. Последното нещо, но не е по важност, тъй като в училище много изискват да имаме глина. Така де, ето и нея. Доста е мека, защото сигурно се е разтопила, докато сме прекарвали го вкъщи. И да, бяла е, да знаете. Ами, това беше от нас. Чао!